Здравейте, приятели! Днеска ще направим милинки. За ето такова количество ще са ви нужни чаша и половина брашно, половин чаша кисело мляко, половин чаша олио, сирене, и една чайна лъжичка сода. Първо намачкайте с вилица сиренето. След това добавете лъжичката сода и разбъркайте, докато киселото мляко шупне. Изсипете брашното в тенджера. Добавете киселото мляко при сиренето и разбъркайте добре. След това добавете киселото мляко и сиренето при брашното и разбъркайте добре. Остава само да добавим и олиото. На намазнена и набрашнена тава наредете милинките на голямо разстояние, защото при печене те набъбват и могат така да се слепят. След всяка милинка намокрите ръцете си, така тестото няма да залепне на ръцете ви. Ето горе-долу какво разстояние трябва да имат милинките. Сега остава да им добавите малка бучка крава масло. Сега ги сложете на силно загрята фурна на 180 градуса, докато не хванат златиста коричка. Ето така изглеждат готовите милинки. Надявам се клипчето да ви е харесало. Приятен апетит!